Госпожо Кънева, две седмици протести, две седмици роти и Народното събрание, но там проблемите са други. Вие искате друго. Ние искаме да бъдем чути най-накрая и поради тази причина протестираме. Протестират и колегите в страната, тъй като това не касае само нашето здравно заведение. Това касае здравната система в цялата страна, която е опорочена, неработеща и затова призовавам да се вземат мерки и да се промени закона за лечебните заведения. Не може едно здравно заведение, и то държавна болница, с огромно участие на държавата, принципал министър на здравеопазването, да бъде търговско дружество. Ние не сме търговци на здраве, на болест, не сме фабрика за лечение и не желаем да бъдем работници на норма. Да ни се поставят условия, виждаме сега. Нищо не се говори за залагане на бюджет, който да подпомогне държавните болници, които фалират, умират. Има ли някакви реакции до момента от така в резултат на вашия протест от институциите? Не, никакви реакции. Подготвила съм едно обращение, което смятам да внеса до министър на здравеопазването, до Народното събрание, до омбудсмана, до президента на републиката. Просто трябва да бъдем чути. Не е възможно да се продължава да се работи при този кадрови проблем. Ние изнемогваме. Това означава, че болницата е стратегическо, от стратегическо важно значение. Снижава се качеството, здравните услуги, тъй като един човек, който е преуморен, не може на 100% да даде от себе си всичко. Притеснени сме и за самите пациенти. Искам да ни разберете правилно. Как ще продължат протестите за напред? Протестите за момента ще продължат и следващата седмица. Очакваме да бъдем чути, надяваме се, но ако не, сме готови на следващите действия. Това е влизане в стачна готовност и стачки.